Разрез, приятели. Аз съм Gamer BG и съм нов потребител на YouTube или просто нов ютубър, който се надявам да успее и да се издигна по-нагоре, все по-нагоре. Да. И сега ще почнем една нова предица на Mirror's Edge, или както там се казва. И смятам да започваме. Така, за първи път я играя, не съм я включвал, преди малко се изтеглих. И ще направя клип как се играе. И този клип само ще се управляваме, по-точно ще видим как се управлява и как се скача и такива неща. И го пусти. Ало, баба. И не добре, казваме Space. Лев. Добре. Това е май мисите ни. Май да. Така, добре. Контрол е много в... Вау. Добре, играта за първи път я пускам и много ми кефи. Мале! Вау. Лев. Добре, да, с коя е? Значи ние се казваме Кейт. Доколкото чух. Вау, трябва да така се скача, бе. Това е много яка игра. Как се прави? Вау. Добре. Така. Ето трябва да ходим по травата, как се виждам. A и D. За кое е това? За баланса. Да. Добре, да се скатерим. Воу! Това пък е бахтикото. Ей, фанах. Не. Добре, как трябва да се фанат на трава? Или както е там. Добре, дай това да засилим и... Добре, тук се фащам, ама... Фанах се! И давай, дай. О, супер. Не. Ой. Добре. Сега ми много ме кефи игричката. Много добра графиката. Особено по какъв начин. Добре, вече това няма да го мога. Няма да го мога това. Добре, значи Space, Q, Space. То ми влез. Сега. Много яко играта. Не е така баш голяма, де по гигабайт по размер. Не е така баш много голяма играта. Не е нищо, 3 или 4 гигабайта беше. Така че си нормална играта. Добре. Къде трябва да... Така. Воу. Не. Къде трябва да... спра? Там долу. Как ще го целя баш долу? Така. Сега. Yes.
Блин. Ага, F4 нещо трябва да правим. Юху! Ага. Сега. Събим ли? Ко? О, това бием. Какво прави? Чакай. Пистолет. Тая май ще му убива. Вот. Ау. Ага. Много си нормално. Ох. Заболя. О. Супер. Ра. Супер. И така. Минахме тренировките и мисля това да е за този клип. Не искам да стане прекалено дълъг, защото просто трябва да го качвам и трябва да гледам клипове как се качват видеоклип, защото въобще не знам. Демокс направих преди около един час направих YouTube канала и така просто реших да снимам. И това от мен, хора. Аз бях геймър, беги. Ако ви харесал клипа, харесате клипа, коментирайте отдолу коментирайте просто отдолу и моля ви абонирайте се за канала, ако клипът ви е харесал и чао!